Здравейте на всички, аз съм Black Shadow и това е първият епизод на The Evil Within, оригиналната, без никакви DLC там. Имам я от доста време, чак сега се навик да снимам. Добре. Casual. Играта със сигурност е много яка. И много ми хареса. А знаете, че първият епизод ще го играм докато не минем първи чаптър. И тогава мисля да свърши клипа. И ще се опитаме всеки епизод да минаваме по един чаптър, въпреки че не знам до каква степен ще успеем. Но нека да започваме и да се разучим в играта. Никога тия виж сме е този пич. Ето тука. Не това къде така да другия. До него къде беше. Много числа има. Няма да го скипвам по единствената причина, че някой може да иска да го гледат. Но играта вече на една година. Въпреки, че аз я взех преди много време. Но сега се чудех дали да снимам на нея. Не съм достатъчно известен, но сега се замислих, че може тази игра да ми намери абонати. И си казах, значи ще снимам първи епизод, каквото ще да става. Както знаете, не съм качвал тези 3 дни, защото бях заед, иначе по принцип може да си очаквате клипове. Днес ще се реванширам, като кача още един след този. Мисля, че ще е първи епизод на Deadpool. И също ще кача и трейлър на канала, тъй като нямам. И това ми направи впечатление. Ще дам трейлър на канала. Повечето хора, които искат да се занимават с това, имат. И реших, че време е и аз да си направя. И за това днес ще си направи трейлър и ще кача 2 клипа. Пак казвам, който гледа, че можеш да ми помогне с абонатите. Добре, започваме. Как тичаме като някаква флегма. Хайде. Много бавно тичаме. Ама е много реална играта. Хайде за площадка. Понеже че съм играл малко, видях ме научено защо нашият герой постоянно казва тук мирише на еди какво си. През цялата игра казва тук мирише на кръв, тук мирише на еди какво си, тук мирише на еди какво си. И това е някъде малко дразнещо, но все пак така си играта, не можем нищо да направим. Пак сме флегни. Аз не съм чул нищо. Не знам. Айде ние се разтичаме като нашия приятел. Тичаме. Доктор, че? Как сме приятел? Не може да бъде реално ли бе? Какво бе? Рувик? Не за какво да правим тук. О, камери. Сега ще се правим на някакви
отивам. Те където се на камерата. Така си казаха. Не мога да се седа. Може сме като тях. Какъв е то, бе? Ихи. Хайде, видяха ни. Цепи, цепи, цепи! Казах цепи. Сега какво стана? Умряхме ли? Живи сме. Къде сме, бе? Ние май сме надолу с главата. Да, надолу с главата сме. И какво е то тук, къде виси пред нас, бе? Това що свети? Въртива камерката нагоре, надолу, наляво, надясно. Ето тук е нашия приятел Гуръкът. Ние къде сме? Да сме при Рувик. А Рувик малко не е лоша, който иде на ни такова. Да ни докара тук. Спейс. Ще се люлеме. Явно ще взимаме ножа. Хайде, хайде. За малко. Хайде, хайде. Така. Хайде. Обаче си го мисля, точно това ще падне много яко като по гръб, като костенурка. Сега какво ще правим? Да че знам какво ще ми кажат, преди сме го казали, бе. Бе, това тук е някакъв едно бъг. Явно. Просто обратен. Обратен! Аре, бе! Какво чакаш, бе? Не. Просто ние сме някаква супер голяма флегма. Но много ми харесва играта. Аре, потичай, бе! Почакай, бе! Не. То нашия просто... Трябва да го хвалим на лекар. Фък! Вижте, въже. Не можем да го прескочим. Какво става? Клепецко. Айде, то кога дойде, бе? Фак! Беги! Беги, бе! Беги! Леле! Не е майката. Извинете. Сега ни... свърши на нея работата. Може да не ми махнат клипът. Ще използвам по-милички думи. Каква е тази кървава река, бе? Ох. Оуч. Ами този епизод ще го кръстиме кървава река. Така ще го кръстиме. Много ма кефи това. Тази част, където са беше. Ние сме по-бързи с страшен крак, отколкото без, вижте. Ето колко сме бързи, бе.
Има хикче, дали? Това означава, че не може да се отвори. А, може бе. О, чекпоинт. На прав път сме. Явно. А може да не сме. А! Прав път сме. Какви сте звуци, бе? Тук не можете някакво шага. Ай, сега ще се катерим, бе. А искам да ви попитам, няма много абонати, но все пак тези, които ме гледат, кой им е любимият геймър? Тъй като моят е RosGamesBG и аз супер много го харесвам като геймър, защото е супер забавен и ми харесва, че не е както всички други да си взима всички най-нови конзоли и игри, а играе това, което на него му харесва. Сега той ще стане. Ще стане. Не стана. Кое има там? Врата. Али ли? Не мога да влизам. Бе, как сме по-бързи, като сме с срязан крак, отколкото без? Тук ще ни е нашето скривалище. Ой, шкаф. Това нямаше да го видя. What the fuck? Къде се забутали тази стълба? Това не е къде се качваме. Да се качваме пак при ония нашия приятел. Средачката. Защото този път няма минаме само с срязан крак. Аре бе... Бати флегмата сме. Добре. Да видим тук има ли нещо. Знам, че в играта доста трябва да се внимава да не изпуснем нещо, да кажем, като някакъв айтем. Не точно айтем. Общо ето трябва да внимаваме да взимаме всяко нещо, което може да се вземе. Мотофон тук е много яко. Добре, тази болница ма е някаква така за психично болни. Крий се! Ето го. Опа. Ще дойде тук със сигурност обаче. Искаме да останем тук за малко. Какво бе? Казах ви, че ще дойде. Къде е това, бе? Потом ще разби вратата. Ето го! Аре, приятел, тук няма никой. Това са шкафовете, малко ми напомня за Outlast. Може да си довършим поредицата на Outlast, която бях започнал като първи клип. Втори. Тръгна ли си? Добре. Сега ще видим. Не ме изути. Добре. Идва. Добре.
Аре, бързо, бързо. Бабчето. Леле, не знам как не ми видя. А там са. А то как вика, бе, ние чак тук го чуваме. Чекпоинт. Леле. Хайде, хайде. Няма. Хайде, можем. Хайде. Еба, да, гати филма. Точно сега ще се отворят вратите. Гати филма. Това е смешно просто. Как? Точно когато ние ще се разтичаме, точно тогава се отворят вратите. Филм плюс. Сега къде ще ходим? Ние май минахме първи чаптър. Колкото аз виждам. Да, май. В момент трябва да усилим звука в следващия клип. Защото поне на мен ми се чува доста слабо, а не знам при вас как се чува. Така че мисля, че сега ще видя клипа и ако е слаб звука, следващия клип ще дам да го увелича. The Evil Within. А доста не се замислям The Evil Within какво точно значи. Злото сред нас или злото в нас. Какво става, бе? О! Абе, на нас как не мина кръка, бе, са ни няма нищо. Сега ти... Сега изведнъж ни няма нищо. Вижте? Охо, я да тръгваме. Я пали. Значи трябва да стане земетресение, за да се разтичаме. Накъде сме? Накъде беше изхода? Ето. Кафявата врата. Беги. Айде. Какво става, бе? Тук да не е края на света. И пак. Как? Изведнъж ще дойдат за нас. Аре ти че, бе, какво чакаш, бе? Тук май идва края на света или нещо от сорта. Който отзад шашавия, бе? Дали ще ни карта? Лесли? Какво бе? Това нещо го переш тока обаче. Хайде, шит. Леле. Ние сме такива късметли, че нищо не може да ни се случи. Разбирате ли?
Сега ще минаваме така през всичко, което ни падне. Искам да карам. Дали ще ни даде? Дали ще караме? Ма какво сега, че всичко пада? О, то всичко се мести и пада и се чупи. О. Според мен идва края на света. Това е моята теория. До каква степен е така, не знам. Абе, то да не са го били, бе, ще му сини окото. Fine. То Лесли се повече се убеждавам, че има психични проблеми. То май е някакъв в болницата или... И с тези пъпки, бе! Сега ще умреме. Всички. Умряхме. Умряхме ли? А не? О, минахме първи чаптър. Значи, това е много добре. За първи епизод минахме първи чаптър. Значи, ако ви е харесал клипът, го харесайте.